Питанията към кмета на днешната сесия продължиха над половин час. Основна тема на дискусията бе тази за завишените норми на вредни вещества в Димитровград. Господин Димбов, разговарях с вас и вие казахте, че сте предприел всичко, което е по закон, за да спре това тровене. Искам да ви попитам все пак, докъде стигнахте и какви са перспективите? Защото това е изключително важен въпрос за всички. Аз по закон нямам кой знае какви права, т.е. нямам и правомощи. Няма как да влезна в, нито в Неохим, нито в ТЕЦа и да кажа спирайте или работете или каквото и да е друго. Т.е. единственото, което може да направи кмет е да съзира компетентните институции, за да могат те адекватно да се свършат работа. На провелата се среща с представители на екоинспекцията, екипа на областна администрация и представители на ТЕЦ Марица 3, станало ясно, че имало технологични проблеми, които централата се опитвала да реши. Сред мерките за справяне с проблема е монтирането на още една мобилна станция за измерване на вредните вещества. Според представители на ТЕЦа, някои от тези завишени стойности не се дължат само на работата на ТЕЦ. Тоест, регистрирани са завишени стойности, когато ТЕЦ е спрян. Това най-вероятно се дължи на така нареченото трансгранично замърсяване, което е свързано с въгличните централи, примерно в Брикел в Гълъбово, когато вятър е достатъчно силен и идва насам, има такава вероятност. Кметът предложи общината да закупи допълнителни стационарни измервателни уреди. От месец май насам 19 пъти било регистрирано завишение на нормите на вредни частици. От страна на ТЕЦа бяха поети обещания за промяна в технологичния процес, смяна на дюзите, които са стари. В момента се монтира един нов софтуер, който ще следи в реално време това, което се случва, и ако има макар и леко завишение, веднага ще бъде предотвратявана възможността то да стигне нивата, защото за да стигнем трикратно, така както е по закон, три пъти средночасови завишения, това значи, че продължение на 4-5 часа е работила в режим, който не е нормален. ТЕЦа получаваше пари от държавата и би трябвало да прецени, че когато се наложи да се включи в системата, има съоръжения, които не работят и които трябва да се сменят. Тези средства в никакъв случай, според мен, не са били предназначени за реинвестиция в ТЕЦа. Това не оправдава обаче, отново казвам, ръководството на ТЕЦа. Има ли ТЕЦа разрешително за горение на RDF отпадъци? Това е първият. Вторият въпрос е свързан с поставянето на тези станции, за които вие говорихте. Поне на мен не ми е ясно, когато тези станции констатират някакви завишени нива, има ли императивни действия за отношение към ТЕЦа, т.е. автоматично спиране или нещо подобно. С поставянето на допълнителни мобилни станции с монитори може ли да се следят показателите на различни точки в града? И петте точки, като ти отчитат завишено съдържание, примерно на фини прахови частици или пък на серен диоксид, тогава вече причината е ясна и конкретна. Не можеш да кажеш, станцията не мери правилно. Що се отнася до горението на друг тип горива, няма такова разрешение, но пък дори да имаше, няма и техническа възможност да изгаря друг тип гориво, тъй като е проектиран да гори само въглища. Така че всички тия спекулации за горение на RDF, буклук и така нататък, дори да имаме желание, така да се каже, нямаме техническа възможност да го извършваме.